Здравейте и добре дошли отново в пекарната на еднорога. Аз съм Виор Викторио и днес съм при вас с една рецепта за банички на тиган. Така че ако ви е интересно да проследите процеса по тяхното приготвяне, ще се радвам да останете с мен до края на видеото. Първото нещо, което трябва да направим е в една купа да си сложим горе-долу 200 грама сирене и след това на рендето да минем 100 грама кашкавал, горе-долу, нали? След това намачкваме сиренето с вилица, добавяме кашкавала към него и разбъркваме така двата компонента горе-долу да се смесят. След това добавяме 2 яйца. Малко черен пипер, една кафена лъжица пикантина, по желание може да използвате и други подправки и разбъркваме всичкото това, докато не получим някаква такава гъста каша. Може да добавите и шунка. Аз в хладилника имах пушено месо, което трябваше да използвам, затова реших да го добавя в сместа. Режем си го така на жулиенчета, добавя го в сместа и последно разбъркваме така добре, да се обединят всички компоненти. И идва време за сглобяването. От една кора, разрязана на половина, слагаме едната част върху другата част, мажем с олио, слагаме си от плънката в единия край и разпределяме така да не стане дебело, да не стои на топка. Притискаме плънката към корите. Сгъваме от тук от там и започваме да навиваме нашите триъгълници. Малко нескопосано съм си отрязал видеото, но тук имате възможност да проследите, нали, как точно се сгъват баничките. Изключително са подходящи за закуска, примерно, или за след обяд, когато децата се приберат от детска градина, от училище, да може да им сложите такива банички на тиган. Смятам, че всеки би се зарадвал, ако види това нещо вкъщи, защото едно, че са супер вкусни и така сравнително бързо се приготвят. И изглежда доста ефектно на масата. И когато безкрайното навиване на баници приключи, е време да се преместим към печката. На котлона, първо котлона го включваме на някаква средна, нали, така, функция да може да загрее. Моя е на 4, сега вашата нямам идея как са, ама не е нужно да, нали, да бъде на най-силното, защото ще изгорят отвън, пък вътре ще останат сурови. И когато загрее мазнината в тигана, слагаме баничките да се пекат, пържим ги до златисто. С това печене ми в главата. Пържим до златисто, обръщаме ги от двете страни, когато са готови вадим, нали, логично. И ги оставяме да се отседат на кухненска хартия или на салфетки, на каквото имате.
И така се приготвят баничките. Надявам се клипчето ми да ви беше интересно. Ако така, ще се радвам да го харесате, да ми оставите коментар и да се абонирате за мен с камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качвам ново видео. Това беше всичко от мен за днес. Единственото нещо, което мога да ви кажа е чао и до скоро!